Началото на матча бе равностойно с размяна на точки, като към края на първата част Беройци направиха добри минути и се откъснаха с 7 точки. Втората част обаче започна кошмарно за българите, тъй като Кожов тръгна с серия от 18 на 0 и взе цифре на предина. До почивката домакините продължиха да играят по-добре и вдигнаха разликата след първите 20 минути. Ако след паузата Кожов направи преднината си 21 точки, но точно тогава Бероя се разигра и свали пасива. Българите направиха серия от 8 на 0 и намалиха изоставането си до 9 точки, като по-късно се доближиха и до 6 преди домакините отново да увеличат след 30 минути игра. В решителната четвърта част преднината на македонците стигна до 16 точки, но Бероя отново не се предаде и свали до 6. Кожов обаче пак успя да отговори, увеличи до 11, но и Берой не се дали отново се върна на само 6 точки. Домакините обаче не им позволиха повече и в крайна сметка удържаха победата. Тихомир Желев реализира 20 точки, 8 асистенции и 5 борби, а Остен Барс добави 14 точки и 9 борби. За домакините с 23 и 7 асистенции бе Алексей Нешович. На 14 ноември бе Рой гостува на Спартак Плеве в матч от шесттия кръг на националната баскетболна лига.